Здравейте! Следващата ни лекторка е един от първите анализатори в България по системата за дизайн в човека, психолог по образование, лектор по професия и пътешественик по дух. Тя любопитно да изследва човешката душевност и пътищата в най-автентичното и проявление. Представям ви Ана Вълева с нейната лекция на тема Human Design – биометрията на любовта. Здравейте от мен. Радвам се да видя толкова много хора, които са проявили интерес към тази очарователна система. Преди да започна, искам да ви попитам колко от вас знаят нещо за Human Design. Чували са? Окей, чудесно. Някъде около 30%. В такъв случай, за да може все пак да встъпим горе-долу от едно и също ниво, ще започна с едно кратко въведение по отношение на това какво представлява системата за дизайна на човека. Ще ви разкажа съвсем общо по какъв начин се изгражда картата и каква информация ни дава тя. След което ще се вмурнем в темата за любовта, която вълнува всеки един от нас и най-вероятно имате много въпроси, свързани с нея, които ви вълнуват дълбоко. Системата за дизайна на човека е една наука за диференциацията. Тоест, как сме устроени да бъдем различни. Human Design ни показва по какъв начин е устроена нашата уникалност. Тоест, дава ни карта на тази уникалност. Но като всяка карта, тя е само карта. Тя ни дава описание на територията, но това не е като да отидем в истинския град, не е като наистина да вървим по улиците му, да усещаме миризмите на този град, да виждаме, ако щете, кучетата по улиците в този град. Поради тази причина, едно от първите неща, които представяме на хората, когато се докоснем до тази система, е именно картата и начина, по който тя се формира. За да можем да оформим личната карта на един човек, използваме неговите рождени данни. Като, за разлика от астрологията, използваме данни от два момента. Първият момент е момента на раждане. Взимаме рождената дата, час и място на раждане. Тази информация се появява в картата в черно, както ще видите малко по-късно. Също така взимаме предвид и астрологическата информация, свързана с 88 дни преди раждането. Тя се появява в червено в картата. Всичко, което виждаме в черно в тази карта, която ще ви представя след малко, е нещо, което ние осъзнаваме за себе си. Най-често си даваме сметка, че това са наши характеристики, че това са качества, които проявяваме в една или друга ситуация. И малко или много, колкото и да не ги харесваме, бихме признали, че да, това съм аз. Нося го в себе си. Всичко това, което имаме в червено, често остава в нашето сляпо петно. И ние не знаем на първо четене, че това е характерно за нас. И най-често се случва така, че или го проявяваме несъзнателно и в някаква ситуация просто сме изненадани от себе си, или пък някой идва и ни казва: знаеш ли, някога ти проявяваш тази характеристика и ние сме очудени и започваме да се самонаблюдаваме. И едва тогава придобиваме предварително някак осъзнаване за това качество в себе си, осъзнаване за тази характеристика в себе си. Тези две неща обаче не седят отделни. Те се преплитат, те са взаимно свързани и всъщност дават цялостната карта на човека. Те ни дават общия синтез, съзнателното и несъзнателното преплетени заедно. На практика така изглежда графичното изображение на нашата уникалност. То е представено в тази сложна диаграма и това, което ще видите в нея като компоненти, от една страна, както ви споменах, ще бъдат планетите. Веднъж ще ги видите в черно, това са планетите свързани и техните позиции в момента на раждане. И също така ще видите планетите в червено. Това са планетите 88 дни в тяхното разположение преди раждането ни. И съответно ще забележите, че в картата тези планети ще бъдат активирани неща. Освен, че виждаме тези знаци на планетите в червено и черно, също така в най-външната част на окръжността виждаме хексаграмите на Идзин. Идзин е известна като книга на промените. Те съдържат в себе си 64 хексаграма. Най-простият начин да си представите какво представляват тези хексаграми е, че те са всъщност 64 сценария, 64 различни истории. И всяка една от тази история
би могла да бъде разказана по 6 различни начина. За това имаме хексаграм, защото той е съставен от 6 линии. Тоест най-външната част на окръжността ни дава тези сценарии, които ще бъдат актуални в нашия живот. Те ще бъдат теми, които ние ще изживяваме по една или друга форма. Съзнателно, несъзнателно, понякога съзнателно-несъзнателно. Виждате, че те имат цифрово изражение. Тоест, освен, че са представени графично в най-външната част, в следващата окръжност са представени като цифри. И ще видите тези числата от 1 до 64, подредени в тази следваща окръжност. И нека да погледнем сега какво се случва по-конкретно. В момента, в който някоя планета застане в позицията на даден хексаграм, той бива активиран, този сценарий бива оживен, следно сме го изтеглили от книгата с всички възможни сценарии и той става актуален за нас. Да речем, в дадения случай Нептун 2 пъти, веднъж деня на раждане и веднъж 88 дни преди раждането, е активирал 11-тия хексаграм, 11-тия портал. И искам да обърнете внимание как веднъж активиран, той се пренаси в картата. Тоест всички от тези чертички, всички от тези линии, които виждате вътре във вашите карти, тези от вас, които имат пред себе си картите си, те са репрезентация на позициите на планетите. Тоест, всеки един от тези хексаграми е бил оживен от някоя планета. Тя е събудила този хексаграм и го е довел в живота. Всичко, което виждаме в нашата карта, като оцветености, това е нашия потенциал. Това е онова, което ние носим в себе си, като дарби, като предразположености, като качества, като умения, ако щете, които предстоят да бъдат развити. Това е потенциал за реализация. Но пак подчертавам, това е потенциалът, не е самата реализация. И много често се случва така, че в живота си ние не реализираме пълния си потенциал. Много често ние не успяваме да реализираме целият потенциал, който носим в себе си. Не успяваме да реализираме и 50%. Понякога оставаме на 10%. А това е много тъжно, не мислите ли? Системата за дизайн на човека има за цел първо да ни покаже тази карта на нашия потенциал и второ да ни опъти по какъв начин бихме могли да изведем максимално много от себе си в реализация. Да го сбъднем. Да се сбъднем себе си. Едно от първите неща, които могат да бъдат видяни в момента, в който видим картата на някой, е неговата вътрешна дилема. Тоест, какво ще бъде онази вътрешна битка, която той ще изживява? Това е битката между това, кой съм наистина аз, кое е всъщност на мое, и едновременно с това, кое не е мое, кое е моят не аз. Кои са тези неща, които всъщност са една голяма илюзия за мен. Дори една сянка, ако щете. Най-често ги наричаме слабости, казваме им неща, върху които трябва да работя. Нещата, които трябва да развия в себе си, също така. Всички тези неща формират така наречения не аз. И тази вътрешна дилема между това дали да бъда себе си или да бъда нещо, което си мисля, че трябва да бъде постоянно подобрявано, променяно, коригирано, усъвършенствано и прочие, тя тече постоянно. Има неща от външния свят и най-често тези неща са под формата на хора, които ни стимулират още повече да работим върху себе си и да променяме това, което считаме, че не е достатъчно добро вътре в нас. Нека да разгледаме дилемата на този млад мъж. Всичко, което виждате отцветено в неговата карта, това са неговите дарби. Това са неговите естествени заложби. И ако трябва накратко да обобщя, това е някой, който е тук, за да бъде зает със своето творчество. Да твори спонтанно, да бъде изключително креативен и да отвежда хората към една много интригуваща, запленяваща визия. Само че този човек ще бъде безкрайно зает да се занимава с всички бели полета в своята карта. А виждате, че те са доста, нали? Всички тези бели полета ще отвличат вниманието му и ще го карат той да бъде твърде заед с това да се опитва да поправи тези неща в себе си. Да се опитва да компенсира нещата, които си мисли, че не му достигат. Например, ще се опитва да се доказва, ще се опитва да демонстрира на целия свят колко е полезен той. По какъв начин той може да работи толкова усърдно, че да получи така желаната
желанието потупване по рамото, да бъде похвален, да бъде харесан. Също така. Това ще бъде нещо много важно за него. И той ще иска също така това да се случи бързо. На мига. Ще търси едно внезапно удовлетворение. И също така ще бъде дълбоко задвижван от един ужас, от липсата на сигурност в живота. Така че животът е толкова непостоянен, променлив и непредсказуем. И едновременно с това, неговият ум ще бъде непрестанно заед с разсъждения по тези въпроси, които споменах. Тоест той постоянно ще мисли. И това ще го отвлича от неговото присъствие в настоящия момент и от неговата способност да твори, от неговото изкуство. Всички тези неща, които ви описах, са характеристики на белите полета. Геометричните форми наричаме центрове. Всеки един от тези центрове, когато е бял, е изпълнен с страх. Изпълнен е с опасение за недостиг. Изпълнен е с едно усещане, че имаме нещо, което да компенсираме в себе си. Нещо, което да поправим. Нещо не ни е наред. И ние на практика влагаме 80% от своите усилия, за да получим 20% от резултата. Винаги, когато инвестираме усилието си в това да подобрим тези бели полета, например, винаги, когато този човек се опитва да се докаже, той ще получи едва 20% от резултата. Маничко потупване по рамото. Това, което той пренебрегва, са онези места, на които с 20% усилия, така да се каже с лекичко побутване, той може да бъде приятен. Може да бъде главозамайващ творец. Тази вътрешна дилема най-често се проявява в нашите отношения. И обикновено това, което се случва в живота, една от най-популярните метафори за любовта, е, че ние търсим пълнота чрез другия. Ние търсим другия, за да може да ни донесе онова, което на нас ни липсва. Колко пъти сте търсили в живота си някой, който да ви допълва? Това търсене на допълването най-често проистича именно от тези бели полета в нашите карти. От това усещане, че някъде отвън, някак си от някой друг ще дойде онова, което ще компенсира усещането ни за вътрешна липса. Усещането ни за недостиг, усещането ни, че не сме достатъчно. Има какво да се желая от нас. Можете ли си представите, що за партньор би си избрал този млад мъж? Тази дама, както виждате, носи доста от нещата, които той си мисли, че му липсват. От какво ще бъде привлечен той на първо четене? Ще бъде привлечен от нейната силна воля. От нейната очевидна способност да се докаже. Защото тази дама на свой ред, с едно минимално усилие, тя ще прави впечатление и ще получава огромно потупване по рамото. Тя ще бъде хвалена за нейната силна воля. Също така сама по себе си, тази дама ще има едно усещане за комфорт, което на него дълбоко му липсва. Този страх, който го тързае него, че всъщност няма сигурност. Животът е толкова непредсказуем, за нея не съществува. Тя знае, че се чувства много удобно в собствената си кожа и това е, което му носи на него. Винаги, когато те са заедно, той ще бъде заразен от това усещане за комфорт. Ще бъде омаян от усещането, че сякаш опит от усещането, че всъщност притежава нейната воля. Но това не е негово качество. Това е придобито качество. Едновременно с това, тя ще го заразява с цялата си ярка емоционалност. Тя ще се движи през драмата на своите емоции, през техните възходи и падения. И за него това ще прави живота интересен. Нещо, което на него той си мисли, че му липсва. Събрани заедно, те ще изживяват споделена дилема, в споделената илюзия. Защото винаги, когато сме с другия, ние преставаме да бъдем себе си. Моментално. Както ви казах, всички тези бели полета в нашата карта, те са местата, на които ние сме повлиявани от външния свят, под формата на хора, най-често. Това влияние от тяхна страна не е като да е предумишлено. Просто всеки един от нас изразява това, което носи в себе си, съзнателно или несъзнателно. Неговата партньорка винаги ще говори от своята силна воля. Тя ще казва, че човек трябва да полага усилия. Познайте, той ще се опитва да полага усилия. И ще влага неимоверна сила в това да полага усилия, повече от всякога, за да й докаже, че и той има силна воля, каквато всъщност няма. В момента, в който сме с другия, ние вече не сме аз и ти. Ние сме нещо друго, което живее чрез нас. Нещо друго, което е по-голямо от нас.
Нещо друго, което всъщност е изражение както на нашите обобщени характеристики, така и на нещо повече, което сами по себе си ние наносим. И именно поради тази причина, всяка една връзка има своите ограничения. И те са точно определени. Те са зададени на базата на това, кой участва във връзката. И най-вероятно всеки един от вас ще може да си припомни ситуации, в които, да речем, е бил в една изключително романтична връзка, където има много интелектуално споделяне. Може да седите и да си говорите с часове, обаче сексуално няма никаква химия. Може би други от вас ще си припомнят ситуация, в която са имали страхотна бурна сексуална връзка, в която нямате какво да си кажете. И така нататък. Всяка една връзка има своите ограничения. И тези ограничения са базирани на това, кой участва в нея. И именно поради тази причина, вече знаейки тези две неща, можем да се замислим на два въпроса. Първият е, уместно ли е да променяме другия, имайки предвид, че той има свой дизайн, своя природа. И той е тук, за да изрази това, което носи в себе си, а не онова, което ние считаме, че той трябва да изрази. И втория въпрос е, уместно ли е да считаме, че една връзка трябва да ни даде всичко. Всичко. Представете си какво искаме от интимните си партньори. Искаме да ни дадат всичко. И да ни го дават дълго, възможност. В рамките на целия ни живот. Естествено, това е невъзможно. Нека да погледнем какво се случва, когато тези двама души са заедно. Колко белота остана в картата? Много малко. Много малко. Всеки един от тях ще оказва влияние на другия. И ще оказва влияние не само на нивото на центровете. Сега разгледахме една повърхност. Представете си, че в момента това, което направихме, е, че гледаме територията много отвисоко, от самолет. Виждаме нещата малко окрупнени. Доста окрупнени всъщност. Но в момента, в който се снижим, в момента, в който самолета започне да каца, започваме да виждаме улиците. И тези улици могат да бъдат описани, като разгледаме ето тези линии между центровете. Тя ги наричаме канали, когато са цели, както да речем тук, и портали, когато имаме само едната страна. Изведнъж, когато тези двама души са заедно, те започват да притежават канали, които всъщност сами по себе си не носят. Каналите изразяват конкретни качества. Когато ги носим в картата си, те ни описват характеристика, която си е изконно наша. Нещо, което имаме да проявим. И то съзнателно или несъзнателно в една или друга степен ще се демонстрира. Когато се срещнем с някой, много често се случва така, че помежду ни се формира канал. И изведнъж, когато сме заедно, ние можем да правим нещо, което сами не можем. Насаме не сме в състояние да го правим това нещо. И в техния случай, да речем, нека да ви дам един пример. Нека да разгледаме този канал ето тук горе. По-отделно, нито един от тях не е лидер. И няма да има пълен успех в това да изявява лидерски качества. Заедно обаче, изведнъж те са способни да направят нещо, което да бъде изключително впечатляващо, да бъде буквално авангардно и да покажат една нова посока, да демонстрират една нова посока, заедно като двойка. Във всяка една връзка съществуват ето такива области. Това е една от причините, това е една от най-притегателните характеристики в нашите споделени карти, в нашите партньорски карти. И всъщност това е едно от нещата, които ни събира. Във всеки един момент, в който ние срещаме някой, който има нещо, което ние нямаме, ние автоматично сме привлечени от него. Това е, което ни грабва. Изведнъж все едно има искра във въздуха. Изведнъж все едно, вау, ние сме озарени, ние сме хванати за сърцето. Защото всички тези портали, които, както ви казах, са само едната част от канала, те приличат на една протегната ръка. Тая протегната ръка през цялото време седи и чака някой да отиде и да я хване отсреща. В момента, в който някой я хване, усещането е страхотно. Често се случва така, че в нашите партньорски карти има много протегнати ръце, които са били хванати. И тогава интензитета на връзката е много силен. Обикновено има много силно привличане към този човек. Или много силно отблъскване. Защото едновременно с това да бъдеш хванат, да бъдеш уловен, да усетиш ръката на другия,
идва и усещането, че малко си впричан, че сякаш си хванат в капана на тези отношения. И не можеш да бъдеш точно това, което си, а малко се превръщаш в третото нещо помежду ви. Спираш да си точно себе си. Това важи и за двамата партньори. Единия и другия представа да е себе си. И когато има много такъв тип протегнати ръце, които са били уловени, и ги наричаме електромагнетизъм, това, което се случва, е, че в един момент, след много интензивното привличане, идва много интензивно отблъскване. И имаме потребност да се махнем от човека, да се отдръпнем, да се отдалечим. И в една връзка, това както може да бъде причината, поради която сме се събрали с някой, това, което ни е притеглило към някой, може също така на следващ етап да бъде причината да искаме да скъсаме с него тотално. След една седмица, изведнъж започваме да изпитваме болезнената липса на това същество по същата тази причина. И всъщност играта, която започваме да разиграваме помежду си, когато има много такъв тип протегнати ръце, е доближи се, махай се. Доближи се, махай се. И това се повтаря отново и отново и отново, докато потенциална връзката се изчерпи. Сами разбирате, че дори това да сме наясно, че в нашата партньорска карта, с човека, с който сме, съществува такова нещо, вече облегчава отношенията. Представете си какво би било да бъдете в отношения, в които не знаете, че това съществува. И съществото, което така много сте обичали, и толкова много сте искали да прекарвате време с него, да бъдете близки с него сте се чувствали укрилени, изведнъж не искате да го виждате. Не искате да ви е пред очите. Представете си колко е объркващо това за вас и за вашия партньор. Това приближаване и отдалечаване, приближаване и отдалечаване. Като едно безкрайно емоционално йо-йо, което не можете да контролирате. В момента, в който човек разполага с разбирането, че това е нещо, което е част от динамиката на тази връзка, вече можете да управлявате този парадокс в отношенията. Най-малкото можете да подходите към него, ако щете комуникирайки. Но вече това не е нерешим проблем. И не е необходимо една връзка да се разпадне, заради това, че някой от партньорите се е изтощил да се приближава и да се отдалечава, да се приближава и да се отдалечава. Всички имаме граници, нали така? Другото нещо, което ни събира с някой, може да бъдете отчудени, но това е сходството. Ние го наричаме другарство. Тоест да имаме едни и същи канали и едни и същи портали с този човек. Сходството създава комфорт. Кара ни да се чувстваме като в любимите си дънки или в любимите обувки. Нещо, което е удобно, познато, приятно и го слагаме и даже в най-тежките си дни. И ни е удобно вътре. Комфортно ни е. Другарството обикновено създава стабилност във връзката. Но в тази стабилност няма искра. Няма онзи заряд, онази страст, онази чувственост. Да отидеш да се хвърлиш на врата на другия. Не. Има комфорт. Има това усещане, че с този човек вие можете да водите една битка рамо до рамо. Има другарство, има съмишленичество, има споделеност. Има едно много дълбоко разбиране, че и двамата минавате през едни и същи неща. И да речем, ако и двамата души, както при нашия господин, имат този канал на творчеството, когато единият творец и другият творец седнат и започнат да си говорят за това как днес нямат муза, те ще се разберат много добре. Защото и двамата много добре познават това усещане, когато ти си иска да твориш, а не можеш. Музата не идва. Именно заради тази споделеност. И това ще създаде комфорт на връзката. Ще създаде стабилност. Не всяка връзка има такава стабилност. Например, тези двама души нямат такава другарска комбинация, в която да имат тази споделеност. И много често нямат място, на което да се срещнат и да имат еднакво преживяване. Те са много, много различни. Във връзките работят два принципа. Единият принцип се нарича противоположностите се привличат. Както видяхме, ние сме притеглени към някой, който има онова, което ние нямаме. А другият принцип е подобието привлича подобие. Събираме се с хора, с които имаме сходство. Онези, които приличат на нас. И двата принципа работят едновременно. Рядко има връзка, която да е базирана само на едното или само на другото. И двете неща обикновено съществуват. Другото същностно важно нещо, което съществува в една карта на партньорството, е така наречената доминантност. И това е мястото, на което
ние сме обособени и различни. Тоест другия ни вижда много ясно. Мястото, на което и ние виждаме другия много ясно. Това обикновено е такъв канал или портал, който имаме само ние, но нашия партньор го няма. И тогава той ни вижда за точно тази характеристика. И ни вижда много отчетливо. При тези двама души той ще вижда у нея нейната ярка, драматична емоционалност, която е изпълнена с огромно желание и след това с огромно разочарование от преживяването. С огромни очаквания и с огромна неудовлетвореност, че преживяването не е посрещнало очакванията. Той ще може да я вижда много ясно за тази нейна характеристика. Но, едновременно с това, тя пък ще вижда него за неговата склонност да бъде постоянно зает. Винаги да бъде ангажиран с нещо. Той като е кула, не може да се спре. Постоянно трябва да се движи. Отново да се движи. Така че те ще виждат един друг за тези две конкретни характеристики. Това ще бъде най-отчетливото, което ще могат да определят. И всъщност, ние не винаги виждаме партньорите си такива, каквито са. Понякога партньорската карта се случва по такъв начин, че няма доминантност. Тоест, ние не виждаме човека срещу нас за конкретна характеристика, която носи, защото навсякъде се припокриваме. Ние имаме парченце, той има парченце. Ние имаме, примерно, нещо, което се наслагва върху неговата характеристика. И ние не го виждаме отчетливо. Аз си мислим, че го виждаме отчетливо, защото прекарваме толкова много време заедно. Или, примерно, сме заедно от 10 години. Но всъщност истината е, че не го виждаме ясно. Не го виждаме ясно, защото не съществува тази отчетлива характеристика, която да бъде посочена. Винаги във връзки, в които има доминантност, когато попиташ някой от партньорите, как би го описал? Или как би го описал? Те посочват точно тази характеристика. О, той винаги е зает. О, тя винаги прави драма. Винаги има тази отчетливост. И те биха го казали, независимо в какъв контекст е поставен човек. Професионално зает, зает с хобито си, зает с каквото се сетите. Ако това не съществува, ако няма доминантност в картата и попитате някой от партньорите, те ще ви дадат тяхната лична версия, тяхното лично преживяване за партньора им. Най-често далеч от истината. Най-често е размито от нашето присъствие. Виждаме го пречупен през нас. Какво ни разделя? Загаднах ви, че това, което ни разделя, е да има твърде много наслагване. Тоест, аз имам едното парченце, пък ти имаш целия канал. Това е много некомфортна ситуация, наричаме я компромис. И е много забавно, че в Human Design наричаме това компромис, при условие, че в повечето връзки в популярната психология се казва, че компромис е хубаво нещо. Колко от вас считат, че компромис е хубаво нещо? Не. Добре. Само 3 души си признаха. Компромисът в Human Design е може би най-некомфортната ситуация. Обикновено това е момента, в който единия от партньорите има целият канал, цялата връзка между два точно определени центъра, т.е. той разполага с жизнената сила, която той проявява, независимо кой около него. Винаги ще проявява тази характеристика при всякакви обстоятелства, в една или друга степен. Обаче неговия партньор притежава само единия портал. И това е толкова неприятно за онзи, който притежава само единия портал. Защото на него винаги му се иска да притежава цялото нещо. И ако може и той, като своя партньор, да го демонстрира постоянно, навсякъде, и ако може в по-голяма степен. Естествено, той не може да го прави. И тук винаги започват тези малки търкания, които стават по-големи търкания и накрая се превръщат в едни свади и разправи, в които ние започваме да се борим на тази конкретна територия. Например, тези двама души могат да се борят по отношение на техния тайминг. Това е свързано с един канал, ето този, който виждате тук, който е притежаван в цялата му пълнота от дамата. От нея. Това, което се случва е, че тя винаги е на време. В нейното време. Тоест, тя разполага с неин личен тайминг. Тя си знае кога точно иска да направи нещо, колко дълго иска да го прави, кога иска да спре да се занимава с това нещо. И го прави с нейния си ритъм, в нейното си време, както прецени за уместно. Това, което се случва с него, е, че той има навици, патерни, което ще рече, че такъв един човек обича сутрин да става приблизително по едно и също време. Ако може, никога
в мястото, от което си взима кафе, да не правят промени в начина, по който правят кафето, би било най-добре. Той си има своя навик. В момента, в който не може да удовлетвори своя навик, това за него е безкрайно некомфортно. Но нека да си представим, че тези двама души отиват на екскурзия. Той ще бъде принуден да се движи с нейния ритъм, с нейния тайминг. И не винаги ще може да посрещне собствените си навици. Тоест, той може и да няма възможността да отдели половин час на своето свещено кафе. И ще трябва да се съобрази с това, че в нейното темпо, в нейното време, в нейния процес на развитие, тя иска в момента, в който стане от леглото, да хукнат и да обикалят забележителност. Дали това няма да бъде повод за къвга? Ето тези компромиси, когато преобладават в картата, когато имаме повече такива в картата, правят връзката по-трудна. Тоест предизвикват двамата партньори да работят върху това. И това работене не е свързано с това, хайде да се спазарим. Това работене не е свързано с това, хайде ще го преглътна. Свързано е с това да разбереш и да приемеш. Да разбереш каква е природата на другия, разбирайки собствената си природа и да приемеш, че нямаш власт над определени неща. И не можеш никога да имаш с този конкретен партньор. Има някои компромиси, които могат да бъдат безкрайно некомфортни за нас. Точно определени позиции, точно определени портали, съгласно нашата конкретна карта. И понякога някои партньорства няма да бъдат добри за нас. Няма да бъде окей за нас. Няма да бъде здравословно, ако щете, да останем в това партньорство. Ще бъде по-добре да тръгнем в различни посоки. Развитието ни ще бъде по-подкрепено, ако бъдем отделени, отколкото ако бъдем заедно. Един от най-задаваните въпроси е как да разпозная дали това е правилният човек. Това е един от въпросите, който ми задават всеки ден, когато хората идват за анализ. Аз как да разбера дали съм с правилният човек? А ако срещна някой нов, как да съм сигурен всъщност това ли е, не е ли? Дали да изоставя предишния си партньор заради новия партньор? Как да знам дали е правилният? И обикновено, ако се замислите как взимаме това решение, ние го взимаме на базата на нашите доста рационални, а някои пъти доста ирационални и интелектуални схващания. И не случайно използвам думата схващания, защото това са неща, които са останали в нас, малко като да сме седели някъде, където ни е надухало. Сковали сме се в тази позиция. Тези наши разбирания са били обусловени от определени ситуации в нашия живот, от хора, които са били значими други за нас в процеса на живота ни. И ние сме се схванали там. Имаме това възприятие за себе си. Например, помислете си за такива схващания от сорта на възрастта. Има определена възраст, до която трябва да намериш правилния партньор. И много често хората идват и казват, да, аз съм на 35, трябва вече да имам партньор, семейство, деца и прочие. Или пък идва някой, който казва, да, аз съм на 52. Как така ще срещна нов партньор в живота си? Как така ще намеря нова любов? И всичко това са схващания. Например, това е схващане, свързано с възрастта. Има схващания, свързани с пола. Например, не всеки от нас е устроен да бъде инициативен в контактите си. Да не кажа, че 92% от нас не са. И представете си това да бъде мъж, който разбира, че всъщност е един от най-неинициативните. В неговата глава дали няма да бъде събудено това подозрение? Ама аз съм мъж, ако аз не инициирам контакта, дали някой въобще ще иска да бъде с мен? Може би не. И това съмнение може да го накара да бъде движен от мотиви, които не са автентично негови. Това са страхове, опасения, стари вярвания, дълбоко заровени в нас, резултат от ситуации, които сме преживели и прочие, и прочие. Тоест много често ние даваме отговор на този въпрос, кой е правилен за нас, движени от нещата, които не сме. От усещането си за липса и много често белотата в картата ни е онова, което взима решението вместо нас. И се оказваме отклонени от своята пътека, отделени от спътниците си. Оказваме си във връзки, в които не се чувстваме пълноценни, не се чувстваме щастливи, но оставаме в тях, защото са сигурни, постоянни, надежни, дават ни някаква степен на комфорт и всички други доводи, които можем да си дадем на себе си, за да останем в отношенията. Human Design предлага една друга гледна точка към това взимане на решение.
Не само по отношение на този въпрос, а по отношение на всички възможни въпроси във вашия живот, по отношение на всяко едно друго решение. Ние ги наричаме стратегия и авторитет. Искаш ли да разкажа малко повече относно тези две неща, понеже те са повратната точка, която внася системата за дизайна на човека. Нека си представим за момент, че всеки един от нас представлява едно превозно средство. Нека си представим, че имаме тези 4 превозни средства. Хубаво обаче нито един от нас не знае какво превозно средство има. И вие, да речем, имате една прекрасна кола, устроена да се движи с страхотна скорост, да лети по магистралата. Обаче наблизо до вас има летище. И вие виждате тези мощни самолети, които излитат и кацат, и вие, гледайки ги, всеки ден се сърдите на себе си за това, че не сте в състояние да летите. Сърдите се за това, че не сте устроени да летите. И започвате да се опитвате да накарате вашата прекрасна кола да започне да лети. И това е едно от най-тъжните неща в живота. Оказваме се в ситуация, в която ние не само, че не използваме своя потенциал, а всъщност се съсипваме, стремейки се да станем нещо, което не сме. На практика, повечето хора се стремят да се превърнат в нещо, което не са, на базата на най-различни външни фактори, най-често обуславянето от общността. И това, което се случва с нас, е, че вместо ние да използваме пълния потенциал на превозното средство, което имаме, ние се оказваме като една лодка на магистралата. Извадени от строя. Сами разбирате, че никоя лодка не може да бъде щастлива от своята природа, поставена на магистралата. Няма как да бъде сред себеподобни. Няма как да се чувства, че принадлежи. Няма как да има качествени връзки. Тя просто не е в средата си. И се бори да се движи по тази магистрала. Представете си каква трагедия е това. Та лодките са устроени да плават. Устроени са да порят вълните, заедно с други лодки. Но вместо това, тя стържи своето корито по магистралата. Това е истинска трагедия. Тези 4 превозни средства ние наричаме тип. Тези 4 типа реално ни указват не кои сме, те не ни показват каква е нашата характерност, но те ни казват как сме устроени да функционираме. Те ни описват какво е нашето превозно средство. И в момента, в който човек вземе предвид устройството си, той има възможността да използва пълния потенциал на това, което е. Тоест, ако съм лодка, нека да плавам. Ако съм кола, нека да летя по магистралата, а да не се опитвам да се издигна в небето. И всъщност, това да разпознаеш същината си е първата стъпка към възможността да реализираш потенциала си. Всъщност, типът ни оказва нещо, което ние наричаме стратегия. А именно, как се управлява това превозно средство. По какъв начин да управляваме превозното средство, което сме, себе си. И всеки един от тези 4 типа, за които споменах, има своя специфична стратегия. Два от тези типове са енергийни типове. Другите два са неенергийни типове. Типовете се наричат манифестор, генератор, това са двата енергийни типа, прожектор и рефлектор, това са двата неенергийни типа. Спомняте ли си, че ви споменах, че едва 8% от хората са устроени да бъдат инициативни? Тоест останалите 92 не са. Единственият тип, който е устроен да бъде инициативен, е манифесторът. Манифесторът е тук, за да инициира, да стартира неща, да ги задвижва. Това е неговата стратегия. Това превозно средство е устроено да прави това, да инициира. Така е нещата да се случат. До него стои генераторът. Генераторът е устроен да изчака, за да откликне. Това е едно енергийно същество, което е тук, за да използва енергията си за нещата, които обича. Или на ежедневно ниво да работи работа, която обича. Обаче да я обича толкова много, че буквално да бъде влюбен в работата си. И понеделниците да са песен, а петъците да са тъжни. Обратно е това, което се случва с нас. Всеки генератор е устроен да обича работата си. Да я прави с огромна отдаденост. И на практика също така да обича всяка своя активност. Всичко, в което влага енергията си. Устроен е да се влага и да получава в замяна удовлетворение. Което ще рече, че този човек, някой, който има типа генератор, не е устроен да инициира,
не е устроен да стартира неща. Той трябва да изчака, за да види какво живота му подава. И да реагира, като в танца. Подава ръцете и следваш. И по същия начин генераторът е тук, за да танцува с живота. И да бъде дама, която танцува с живота. Независимо дали говорим за мъж или за жена. И тогава може да намерим удовлетворение. Двата не е енергийни типа. Когато говорим за прожектора, той е устроен да чака да бъде поканен. Понеже този тип е тук, за да разпознае другия. Да вникне в природата на човека срещу него и да го разбере много дълбоко. Поради тази причина този човек първо трябва да бъде разпознат. Първо него трябва да го видят. Трябва да бъде разпознат за това, което носи в себе си. И тогава да бъде поканен да прилага своите дарби в живота. В момента, в който се опита да ги прилага, без да е поканен, той като да хвърля перлите на свинете. Никой не го цени. И това, което той преживява, е дълбока горчевина. Последният тип е най-необичаен. Това е така наречения рефлектор. 1% от хората. Това е всичко. Нямаме повече рефлектори. Тяхната роля е да усетят духа на времето. И всъщност тяхната стратегия е свързана с това да изчакват движението на Луната. Те се движат с Луната. Това са единствените същества, които са свързани с Луната. И тяхната роля е, усещайки духа на времето, да ни го опишат. Ни кажат, в тези времена хората са сбъркани, да речем. И в тези времена има толкова много отчуждение. Това е ролята на рефлектора. Да ни отрази времето, в което живеем. И сега, ако ги погледнем, тези 4 типа, всеки един от тях има стратегия, чрез която да се свърже с другия. Има начин за влизане във връзка, който да бъде коректен за него. Единствено манифесторите са тук да инициират връзка, да я стартират. Всеки един генератор е тук, за да изчака връзката да му се предложи, да му се предостави ситуация, в която може да влезе във връзка. И това да бъде нещо, което не толкова той да създаде, колкото връзката да израсне от само себе си. Представете си, както никой не може да седи да накара една ябълка да расте, по същия начин генераторът трябва да изчака връзката да израсне от само себе си, да се разгърне. При прожектора вече нещата стават много по-специфични. Прожекторът трябва да бъде поканен във връзка. И това, че е поканен, не е повод да влезе в нея. Тоест, той трябва да получи много специално отношение, много специално разпознаване за неговата природа. Рефлектора, дори да има възможността за връзка, дори да бъде много впечатлен от някой, дори много да му се иска да се хвърли в тази връзка в някакъв момент, трябва да изчака един лунен цикъл, за да може да види дали наистина иска да влезе във връзка с този човек. Дали това е правилният човек, с който да се свържи. Или не. Вторият важен елемент в този процес, стратегията ни оказва как ние сме устроени да се задвижваме, как сме устроени да управляваме превозното си средство, но има един елемент, който ни оказва как да вземем решение. Например, един прожектор веднъж поканен, как да знае дали да каже да или да каже не. Това, че ни е отправена покана, не е повод да я приемем. Така че в неговия случай, следващото нещо, което идва на дневен ред, е така наречения вътрешен авторитет. Този вътрешен авторитет е онзи процес в нас, през който трябва да преминем, за да достигнем до коректното решение. Нито един от тези процеси не е ментален, нито един от тях не е интелектуален. Всички тези процеси са свързани с нещо друго. И ако трябва да хвърлим един поглед, вътрешният авторитет на този мъж е свързан с едно много физическо усещане. Усещане за прилив на енергия и усещане за отлив на енергия. И в момента, в който има прилив на енергия, това е отговора да, а в момента, в който има отлив на енергия, това е отговора не. Това е един авторитет, който говори момент по момент, във всеки един момент. При нея обаче, вътрешният авторитет е нещо съвсем различно. Вътрешният авторитет е емоционален. Т.е. той минава през чувствата. Такъв един човек трябва да премине през всички емоции, свързани с даденото решение. Да изживее целият им спектър. И едва когато стане спокоен, едва когато е пропътувал цялото влакче, цялата линия, едва тогава да вземе това решение, което трябва да вземе. Било то за връзка, било то за работа, за каквото и да става въпрос. Емоционалният авторитет е бавен. В момента, в който ние вземем решение, движени от определена емоция, рискуваме това решение да бъде непълно. Тоест да искаме да го променим на другата сутрин. Да не си иска да сме взели друго решение. Взели сме го от радостта, толкова съм възторжен, да, искам да бъда с теб. Виждаме се на другата сутрин и си казваме, о, ужас, как да се измъкнем, защото днес сме тъжни.
Днес вече този човек не ми се струва толкова притегателен, колкото ми се стори предишния ден. Така че тези две неща, стратегията и авторитета, ни позволяват да влизаме коректно във връзки. Коректно не означава, че ще влезем в една връзка и ще живеем щастливи до края на дните си. Означава, че ще попаднем в правилните отношения, за да можем да преживеем нещата, които са правилни за нас. Било то трудности, било то кризи, каквото и да е. Тоест не винаги коректно означава приятно. Един от най-важните въпроси, и всъщност въпросът, с който искам да ви оставя, е, когато влезем в една връзка, дали можем да бъдем себе си? Дали можем да запазим своята индивидуалност? Дали можем да демонстрираме уникалността си? Дали можем да следваме своята пътека заедно с този човек, с който сме се свързали? Или човек, с който сме се свързали, ни отклонява? Дали той ни тласка в посока, в която не сме? Дали ни кара да се чувстваме сякаш живеем на 10%? Дали ни кара да се чувстваме сякаш има толкова много неща, които не сме изживели, невероятно никога няма да изживеем и живота се превръща в една безкрайна тъга. Това, което би ни позволило да изживяваме автентичността си, своята истинска природа в една връзка, е да имаме възможността да разпознаем как сме устроени, да разпознаем как е устроен другия, каква е динамиката вътре във връзката и да може всеки един от нас да следва своята стратегия и авторитет. И затова бих искала да ви оставя именно с този въпрос. Мога ли да бъда себе си, когато съм с теб? Благодаря ви за вниманието.